наистина страшно без, така че бъдете внимателни. Последница кръгата Иван Живков взе старта и уверено води. Сега обаче Анатолий Кръстев, един от най-атрактивните пилоти, да видим какво ще направи, за да го догони. Виждате колко близо за тях и Цветан Миков. Автомобилът е страшно бързо в обиколка. Няма как обаче да направи такъв старт като автомобили за 4x4. Все пак тази десята Ибиза много добре подготвена, но е само предно задвижване, така че това е причината за забавянето на тази, но ще видите, че поддържа темпо, което е много близко до лидерите. Сега обаче Анатолий Кръстев вече е застигнал в позиция, от която съвсем скоро ще има възможност да атакува Иван Живков. Дали обаче ще го направи сега или ще използва тази обиколка само за да го притеснява? Атаката ще реализира в следващите. Нека да проследим битката. Много опитен сон. Иван Живков вече е трети сезон в раликроса, но много уверено потегли още през 2011 в края на сезона тогава. С това Ауди Quattro усъвършенства уменията си в целия сезон 2012, спечели третото място в крайното генерално класиране на сезона и сега вече отлично подготвен. Този лязове да видим успешна, дали обаче ще задържи позицията. Да си позицията и остана да връщате в скането. Иван Живков загуби от цялата и сега е изпреварен от Цветан Миков. Липсва му все още опит, липсва му. Нека да видим обаче как ще завърши състезанието на Анатолий Кръстев. И така, към финала както очакваш резултат 3:34:77 и най-добро време за Анатолий Кръстев, който току-що финишира. Сега по време 3:45:77. Иван Живков